за оказване на съдействие на българските превозвачи при възникнали проблеми на границите с Турция. Същевременно Министерството на външните работи чрез посолството на Република България в Анкара е поела ангажимента с нота да постави пред турската страна проблема с задържането и значително увеличение престой на български товарни автомобили на граничните контролно-пропускателни пунктове между Република Турция и Република България. Дружеството за поддръжка и управление на тунела Монблан съобщава, че поради извършване на ремонтни дейности, движението в тунела ще се извършва еднопосочно през определени интервали от време през нощта на следните дати: 21, 22, 23, 27, 28, 29, 30 май. На тези дати движението на превозни средства през тунела ще бъде пропускано само в едната посока във времето след 23 часа. Интервалите ще бъдат от час и половина до 2 часа за времето от 30 минути до 45 минути до 6 часа сутринта на другия ден. В тези часове ще има и ограничение на скоростта на движението в тунела. Пунктовете за изчакване се намират в Пасилюфае, Франция и Аоста, Италия. АЕП-3 уведомява превозвачите, че вече не се извършва дезинфекция и съответно не се събира такса на автомобилите, преминаващи през турско-българската граница, поради отпадането опасност